За най-ефтините факоинс посетете сайта facoin.com. Най-якия сайт за коин хора. Просто влезте и се възползвайте. Здравейте хора, аз съм Ачедно и в това видео ще играем на Phone. Това ще е много малък мини пак опенинг на 7500 пакове. Поради El Clasico са пуснали много яки играчи и дано да можем да вземем някой от тях. 30к имаме, колкото за 4 пака. Така стискайте палци да вземем някой. И 29,800 ще можем да ги отворим. Така, влизаме в сторчето. Много малък пак опенинг да го правя за вас. Така, 7500, първия пак. Първия про пак. Така, отваряме. О, Кастило, окей. Какъвто Коста Рика. Може да върне някакви пари. Така, преминаваме към втория пак. Втория про пак. Нека видим. Така. Добре, може да апдейтим тимчето. Но не е това, което ни трябва все още. Отново поредния пропак, този път съм с затворени очи. О! Андре Шурле! Не. Андре Шурле, ес, човек! Елит мисля, че се води. Андре Шурле. Ес, бе! Пакнахме някои хора. Пакнахме го най-после. Най-после. И сега тук представете си. Отново няма гледам. Като цяло не е много добър пак опенинг. Но видяхте кой отворихме. Това е първия ми елит в FIFA 7 в FIFA Mobile. Опа. Извинете за звука, ако се чул. Защото при мен се чул. Андре Шурле, 91 Acceleration има. Нека го видим колко вари. Вижте, съм си купил от информите Ковачич 12 Week 12 Inform Edition Player. То още взето едно кратко епизодче, 2 минутки 3. Но пакнахме, виждате, някой, за което аз съм изключително доволен. И ще имам много пака опенинги още. Шурле. Опа, чайте се. Тим. Няма как да обърка Андре Шурле. Тайп елит. Съжалявам ако не се произнесе. Не. Съжалявам ако не е елит. 200к! А не, това е Марко Ройс. Стреснах се. 48к! Окей! 48к! Като се наиграя на Андре Шурле, ще го продам. Да видим обаче от марките какво може да вземем за 50к. Позишън искам да е атак. И 50к може да вземем Виерина, Хари Кейн, CF обаче, Диего Кошта, Райт Форвард, Миралас, Ван Перси, Кандрева. Не много добри играчи, но когато сме се наиграя на Шурле, ще има още един пак опенинг, очаквайте го. А сега е време да преминем към матча, защото знам как, че няма да правя матч, но просто пакнахме Андре Шурле. Време е да го тестваме. Така ще го тестваме в един матч срещу Борусия Мюнхенгладбах. Мале човек, за 30к аз скарах 50. Можете ли да повярвате просто, че от 7500 пак ще ви спадне играч за 50?
Така, опа. Елит. Аз лично не съм чакал. Просто съм го виждал на живо Андре Шурле. Късмет. И в Борусия Дортмунд. А пък аз тук с някакви екипи на Вайер Мюнхен, човек. Шурле. Този матч няма да е за Байер Мюнхен, за Шурле. Той е 4-star скилър. Андре Шурле, но пак е добре. Шурле навлиза. Опасен лух. Видяш ли през колко човека мина тази топка? Се върна при следващия удар, защото не ми се хъби време. Много е неудобно така да спирам винаги клипа. Сега забелязвам, че Шурле ми е 21 номер и ми е капитан. Така че сигурно той ще би преките свободни. Ще един акселерейшън като му теглите. Ако искате, аз ще ви го пусна там за 50к, може да си го вземете. И тук като му теглите един акселерейшън 93 и като завършите един завършващ да е така едно хубаво му го наврете през чаталите, няма кой да ви спре с Андре Шурле. Значи втората рекламка, в смисъл ревю на Mobile играч, ще е на Андре Шурле. Между другото, той без това ще да има или на Марко Ройс, или на Шурле. После на Мюлер, на Поба и някакви такива. Но, първо ще е на Шурле. Шурле, както и да е. Той се води един от топ трансферите също. Защото от Челси в Волсбург и от Волсбург в Дортмунд. Води се топ трансфер, няма топ трансфер карта. Така, първото по време завърши 1-0. Време е да видим какво ще стане през второто. Много исках да е right wing и да съм отключил схемата с 4-3-3 с един дефанзивен халф. Даже искам 4-3-3 с двама дефанзивни. За да мога играя и с Юлиан Вайгъл и с Матео Ковачич. Вайгъл е много добър и Ковачич е много добър и стават двама много добри. Добре, много трябва да внимавам с това. Сега Гомес. Фанах лита тук на един. Връща топката. Това е много мазно между другото. Ако искате, може да го използвате. Вратаря като ви е излязал, връщате назад и там един малко по-точен от моя. Много по-точен от моя. Направо му беше много крив. Може да се взема една position карта. Change position и да направя Шурле right wing, от right mid right wing. Това ще мисли после. От left mid, не беше ли? Left mid май беше. Аз цял мач говоря, че бил right mid, а това е left mid. Няма значение. Мисля, че Дембеле, и този Дембеле беше моя right mid. Забележете, пада ми се. Значи имам една зелена силвърка, този Дембеле. И още един. Един го продадах за 1к. Оу! 2-0, айде! Кинг. Този ми звучи като швейцарец. Всъщност е датчанин. Така, сега. Ето го още един пакнат играч. Този път. Уф! Това е просто да му я набучиш в ъгълчето. 9 минути става клипа, страх ме да не спре след малко. Направил съм си го да снимам колкото си искам. Но паметта ми може да не издържи. Очаквайте след много кратко време и клип на Clash of Clans. Много поредичка. Упси, издадох нищо. Много съм радостен. Прекалено съм радостен, за да не издам. Сигурно това ще бъде от мача. И ще трябва да ви казвам последните си реплики, докато гледаме последните картини от мача. Но това беше общо взето мач за Шурле. Лефт мите. Може да кажете какво мислите за Mobile, дали се развивам добре. При положение, че
Да, знам, игра средно, статистически. Та така, ако клипа ви е харесал, може да дадете лайкче. За да не изпуснете още пак опенинзи, може да се абонирате, ако не сте. Очаквайте съвсем скоро клип на Clash of Clans нова поречка. Напишете по едно коментарче, за да изразите мнението си. Долу в описанието на клипа ще намерите линк за facoin.com, на сайт за coins. Много големи отстъпки правят там. Та така, аз бях Атичедно. До следващото видео.